подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Втората част от репортажа на Държавното първенство по културизъм и фитнес за мъже, жени и ветерани започва. Започва с ветераните. За радост на всички, тази година броят на ветераните беше почти двоен от предходни, което само може да ни радва и да дава пример на по-младите, защото когато човек има воля и сили, възрастта изобщо не е пречка дори и пред най-високото спортно майсторство. XenoBG – професионални хранителни добавки за екстремни резултати. В категория до 80 кг двама състезатели се отличаваха с добре свършената работа и отличен релеф. Това бяха Илян Русев от Silver Gym София и Велислав Велев от Веле Варна. Двамата бяха с много близка форма, но при Русев имаше какво да се желае като естетика и като големина на някои мускулни групи. Велислав Велев изглеждаше доста по-симетричен и без пропуски по физиката, което му донесе и златото за подреден път. При по-тежките ветерани над 80 кг фаворитът е един и той се казва Румен Спецов. При втората си поява в тази категория той е спечели отново. Формата му далеч превъзхождаше тази на останалите състезатели и той спечели не само с релеф и маса, но и с по-добри цялостни пропорции. Останалите медалисти бяха Вячеслав Страшимиров от Веле Варна и Цветан Манолов от Радо Джим. Двамата състезатели бяха с много различна генетика. По-обемен и подготвен беше Страшимиров, който взе среброто в категорията. До мен е Румен Спецов, най-големият ветеран в България в момента. Кажи ни как се чувстваш след като слезе на сцената? Страхотно, малко изморен, но чувството е невероятно отново да съм шампион миналата година. Станах сега защитих титлата, така че чувството е невероятно. Супер, кажи ни, като гледам твоята форма, ти си готов утре направо да вземеш медал и при мъжете, ще участваш ли утре? Да, ще участвам и утре, категория до 100 кг. И се надявам на изключително добро представяне. Това, което можем да направим ние са две неща. Едното да ти благодарим и да ти пожелаем успех утре и второто да подпомогнем благодарение на нашите приятели от Фитспо за твоето възстановяване, да имаш протеин на всякъде с теб. Благодаря. В категория културизъм ветерани от 50 до 59 годишна възраст, Илиан Аврамов от Silver Gym беше най-релефен. При това съучастие той задмина като форма предишните си представяния и показа една подобрена визия, въпреки напредналата възраст. В категория ветерани над 60 години имаше един участник – Любчо Иванов. На тази преклонна възраст да участваш всяка година е един наистина страхотен успех. Шапки долу за този нестихващ ентусиазъм и воля. В категория класически културизъм за ветерани бронзов медалист стана Никола Гюлеметов.
който като че ли не бе с обичайния си добър релеф. Бяха близки с втория Стефан Цветков от Кобра Стара Загора, но съдиите решиха, че Стефан заслужава среброто тази година. Той беше добре сепариран, но бе далеч от формата на Пламен Христов не само в горната част на тялото си, но и в цялостната си пропорция и позинг. Пламен от своя страна, въпреки 48-те си години, не спира да ни изумява с кондицията и формата, която демонстрира на всеки един подиум, на който излиза. Той заслужено се окичи с златото, което бе първото от двете му стезания на шампионата. Утре го очакваше битка и при мъжете. Ето какво сподели той пред камерата на Боди Конструктор. Тук сме заедно с Пламен Христов, който е шампион в категория ветерани класически културизъм. Пламен, искам да те попитам следното нещо. Как на 48 години може да изглеждаш по този начин? Няма отговор, има разговор. Трябва да говорим много дълго, вероятно. Но общо взето си запознат с нещата, значи винаги има много труд. Вероятно има ген, има заложби, има дадености, но труда е... Без него няма как да се случи. Много труд, някои лишения, казвал съм и друг път. Може би има болка, може би има умора, може би има досада. Всякакви неща. Ами, движете се. Не се оставайте. Не забравяйте, че сте биологични същества и се осъществявайте като такива. Няма значение в какъв спорт се занимавате. Може да не бъде спорт. Трябва да бъдете двигателно активни. И няма как да се случи нещо лошо. Последно, имаш ли амбиция да участваш пак извън България? Разбира се. Първо утре участвам на мъже класически културизъм до 185 см, традиционно. Искам да защита, разбира се, титлата си от миналата година. И декември месец, средата, ме чака световно първенство в Салвадор. Искам да ти пожелаем успех и заедно с нашите приятели от Фитспо да ти подарим една кутия протеинови барове, с които възстановяваш още по-лесно. Благодаря, благодаря. Фитспо за шампиони. Дойде време и за най-многобройната категория на целия шампионат – мъжка физика. До 170 см Йордан Янакиев от Рек България стана трети. Липсваше му релеф и обработка на гърдите и гърба, което не му позволи да се качи по-нагоре в крайното подреждане. Радомир Радев от Веле Варна се доближи много до златото, но като че ли отстъпи на шампиона заради мускулите на ръцете си. С златото тук се окичи Николай Колев от Кобра Стара Загора. Той бе най-завършен и балансиран състезател от цялата категория. Следващата категория мъжка физика до 174 см, вторият Николай Дервишев от Пехливан София и третият Виктор Тасков от Рек България Разград можеха да си разменят местата, защото Николай е по-мускулес, но не изглежда така естетичен и балансиран като Виктор. Първи заслужено стана Петър Ордалиев. За 6 месеца той имаше сериозен прогрес в изчистването и сепарацията. Петър единствен в категорията притежаваше комбинацията от топчести мускули, добра преса и достатъчно релеф, които го окичиха с златото. В категория до 178 см третия Мартин Йорданов. Той е нов състезател, но този сезон направи добър дебют, гравейки бронза. Той има недостатъци, върху които може да поработи, но определено показа добър потенциал, който ще му помогне да се класира по-добре за напред. Втори в категорията е Пламен Александров от Muscle Art Plodiv. Той бе много добре подготвен този път. Пламен показа най-добрата си форма досега. Златото отново отиде при Валентин Петков от Лидер 7-2 Биогейм. Макар и да не бе на 100% отдаден на формата и състезанието си, както сподели самия той, златото за него бе единствения логичен край в тази категория.
Валю винаги е във форма, с остър релев, добра генетика, стабилен позинг и една цялостна професионално изглеждаща физика, която не случайно му донесе и световната титла през 2013 година. При най-високите физици на четвърто място се класира Стоян Стоянов от Атлас Бургас. Негов ментор и треньор е нашия колега Кирил Танев. Стоян показа добра форма и изключителна генетика и въпреки спорното класиране на турнира миналата седмица, този път той заслужено бе в челото на тази голяма категория от 16 участника. Бронз беше присъден на Борислав Лазаров от US Gym София, който бе и фаворит според повечето хора. Боби бе изключително балансиран и с добре подредена мускулатура. Второ място за Ивайло Белев от Драганички Джин София. Той и златния медалист Иван Георгиев от Power Zone Благоевград много си приличаха като генетика. Иван показа по-добър лев и това му донесе челната позиция. При абсолютното класиране на физиците, Валентин Петков беше най-обработеният и релефен състезател от всички категории и с лекота грабна и тази абсолютна титла. Надпреварата на първия ден завърши с смесени двойки. По-добре на сцената при смесените двойки бяха Ани Стоилова и Валентин Петков. При тях логично отиде и златото. Те работят от години по волните си съчетания и това се личеше отдалеч. Преди тях на второ място се класираха Симона Кьосева и Галин Балков. При мен са шампионите по двойки Ани Стоилова и Валю Петков. Първо имаме някои подаръци за вас, преди да ви поразпитаме някои неща. За дамата, разбира се, дамски витамини високо качество. Така. За тебе, БЦА от нашите приятели Everbill, да може да се възстановяваш все повече и все повече. Се обърнем първо към тебе. Как се чувстваш след това участие и този златен медал? Много изморена. До последно мислих, че няма да издържа и ще се откаже. Обаче на финала съм много щастлива, че устисках и обезводняване, и тежки тренировки, и тежки диети и стигнах до тук. Крайна сметка резултата беше на лице и си заслужаваше. Валю, ти, освен че взе медала при двойките, стана на мен физик също, взе златен медал и абсолютен. Как се чувстваш? Ами удовлетворен. И аз имах доста задачи в личен план да решавам подготовката. Все като за всяко състезание, аз винаги се подготвям независимо къде ще излизам на 100%, но просто бях нагърбен с още много неща и се радвам, че успяхме да спечелим и двойки и че се класирах отлично на менс физик. Какво предстои насетне? Вероятно световното в Унгария. Търся спонсор, ако някой има идеи, на лице съм за инвеститори и така. След това, ако е рекал Господ и съм в добро здраве, естествено, на пролет европейско. Ние ви пожелаваме да бъдете в добро здраве и една лека и ползотворна подготовка. Мерси много и поздрави на всички наши зрители и слушатели. Очаквайте и утре част 3 от видеорепортажа на Боди Конструктори Гуру Дани Славов за Държавния шампионат по културизъм и фитнес 2015, в която ви очакват още вълнуващи моменти, анализи и интервюта от най-зрелищните категории – културизъм. Страхотни снимки от преварата във всички категории може да намерите във фен-страницата на Боди Конструктор. Репортажът бе подготвен с приятелската подкрепа на Фитспо.
подкрепата на Фицпо. Протинови барове от ново поколение.